той отдавна е приел днешния Иванов ден като свой личен празник. Нищо, че в Хърватия няма такава традиция. Научил, че по-български има имен ден още първата година, когато стъпил в страната ни. Всички ми казват, вече съм 10 години в България, всяка година, че след имен, ден. При нас не се празнува, но след като ми го честят, аз казвам добре, благодаря. Даже един приятел вчера ми се обади и ми каза, утре ще пием ли кафе. И аз казвам, добре, ще пием, ще чуем. Трябва да почерпиш именик се. Викам, това работа няма да стане. Ако искаш да те черпа, няма да те черпа. Възикам се, нали? Но хубаво е, смисъл. Хубаво да има такива дни, такива поводи. Това ми харесва България, че се празнуват такива неща и че хората си весели и се забавляват. И така Ваня вече за поредна година ще отбележи големия български християнски празник Иванов ден. Вече го е приел като личен имен ден. Спасе!